Тя е студентка в машиностроителния факултет на Техническия университет София. 4-ти курс, специалност инженерен дизайн. Доскоро се разкъсвала между ученето и професионалния спорт, но успявала да съчетава и двете. Състезателка по ски алпийски дисциплини. Носила екипа на България в световни първенства, олимпийски юношески игри, балкански шампионати и европейски университетски зимни първенства. Спорта ме научи на това да мога да разпределям правилно времето си, да приоритизирам. Когато имам най-тежките състезания, тогава се фокусирам върху спорта и по време на сесиите съм фокусирана почти изцяло само върху университета. След края на състезателната си кариера, Юлия решава, че не може просто така да загърби и изостави любимия спорт. С Европейската университетска спортна асоциация се срещнах всъщност преди 2 години, когато приключих своята професионална кариера в ски спорта, но Технически университет София ми предоставиха възможността да представям университета на Европейското зимно първенство, където аз и брат ми, той стана европейски шампион, аз станах вице-европейски шампион. И тогава видях другата част на спорта. Видях, че не всичко е на всяка цена и можеш наистина да правиш това, което обичаш, дори и да не се състезаваш на професионално ниво. И така, Юлия се впуска в ново предизвикателство. Кандидатира се за студентски представител в изпълнителния комитет на Европейската университетска спортна асоциация. И след месеци подготовка и активна кампания печели позицията. Избрана е в ръководството на организацията по време на Общото събрание през октомври в Загреб с гласовете на 47 национални спортни асоциации от цяла Европа. Така в следващите 4 години българката ще представлява всички студенти-спортисти в Европа. Тепърва разбирам като цяло отговорностите, но аз съм гласът на всички спортуващи студенти като мен. Целта ми е да защитавам нашите права и нашия глас да бъде чут, да вкарам идеи на младите хора, на учащите, които също искаме да се занимаваме активно с спорт и да отваряме по-големи възможности, както за всички европейски страни, така и за България. А възможностите за спорт са отворени в Техническия университет София. Не случайно Юлия е избрала точно него, както и двамата й братя – Камен и Калин Златкови, също професионални скиори в националния отбор на България. В България Технически университет София има най-много реализирани възможности за практикуване на студентски спорт. На зимните и на летните университетски първенства винаги ние сме с най-числените делегации и бих казала, че сме много конкурентни. В Техническия университет също учат много добри спортисти. Има много студенти, които се занимават професионално със спорт и Техническия университет ги подкрепя да имаме възможността да получим образованието, за което сме тук, макар и да не може постоянно да сме в университета. Затова Юлия Златкова, гласът на студентите в спорта, призовава всички млади хора. Спортът е свобода, спортът е и здраве и спортът може да те научи на много. Бих призовала всички студенти да не се страхуват да опитат. Няма значение дали са тренирали преди, дали започват от нулата или не. Просто опитайте, намерете вашия спорт, намерете това, което на вас ви харесва и ще откриете със сигурност много повече позитиви, отколкото сте очаквали.